Тя е точно... Гънките... Пак са дължат гънките. На ръба е! Това да ще се така не да Актуализация. Идеално, идеално, е така. Браво, моме. Браво, моме, не каза. Браво, моме. Аз така си му казвам спокойно. Да, искам да седнеш като него. Ми, аз не знам как е седнал. Нормално. Ама не така да скрача да бъде. Ти можеш да гледаш към страната. Една дама от другата страна. Чрез мисълта ще знаем кой. И виж, виж, леко. А, така. Добре. Майко много добре стана това. Най-добрата! Към камерата. Така. Тя иска BMW! И ти се развърт все нормално. Окей, разбирате ли? Ще му стане тежко. Цял живот няма. Ще му стане тежко, това е. Най-малко 2 на 4